What is this? Oh. Не. Добре. Окей. Щом се казвам. О. Окей, хора, здравейте! Тъжно как се казваше поредицата, но е плейлист в YouTube за рецепти. Всякакви неща за ядене. Последно правихме пица. Не, пица беше в шорта. Правихме... Какво правихме? Правихме дубайска торта, правихме кадифи и така. Я пък ще правим чизкейк. Елате с мен. Смеси маслото с бисквитките. Трябва да може да остава лека форма. Желатин, който ще разтопим на водна баня. Да. Черни боровинки. В случая това имаме, това искаме. Малко на разходка всички и отиваме в училищен двор да бягаме, летаме, да караме. Вечерта снимам пак как се получил чизкейк. Нямам никакво търпение. В момента да ударите лайк бутона и да се абонирате за моя канал за още такива интересни видеа. Следете по външния вид. Това какво стана е, че избързахме. Когато трябваше да сложим в хладилника бялата смес да стегне, ние не сложихме за 1 час, за 30 минути, защото бързахме. И когато сложихме сладкото потъна между блатовете и така се получи, но на вкус е супер нормално и много вкусно, защото сега ще видите.
Много вкусно. Уникално е. Какво искаш да направиш? Това е уникално, не знам. Нещата ми се Да, завърнат. става добре. Айде, чао хора, и моля пробвайте го.